Гледайте и слушайте по канал 3 и Радио К2. Беновска пита. Аз съм Миляна Беновска и всяка неделя по канал 3 и Радио К2 ще питам кой и на какво основание иска и може да управлява България. Най-важните хора в държавата ще отговарят на най-важните въпроси на нас, избирателите. Гледайте и слушайте. Беновска пита. Ще отговарят професор Румен Гечев, заместник-председател на парламентарната група на БСП Лява България. Красимир Каракачанов, кандидат за президент на България от коалиция Обединени патриоти. Румен Галабинов и Веска Волева, независими кандидати за президент и вице-президент. Стефан Кенов, съпредседател на политическа партия БДЦ. Цецка Цачева, кандидат за президент от политическа партия ГЕРБ. И Цветан Цветанов, заместник-председател на ГЕРБ. Беновска пита. По канал 3 и К2. Всяка неделя в 5 след обед.